Мислиш ли, че като просто гледаш упражнения в интернет и повтаряш насляпо, извличаш максимума от тях? Не се чуди. Отговорът е не. Не и ако не знаеш коя е правилната начална позиция. Не и ако не можеш да държиш мускулите на дрото ангажирани през цялото време, така че да държат тялото ти стабилно и да гарантират правилното изпълнение. Не и ако не знаеш кои мускули трябва да работят. И не и ако работят мускули, които изобщо не трябва да се включват. Проблемът е, че след бременността тялото ни се е променило, но не само в процента мазнини, както си мислим. Променила се е нашата стойка, променил се е начина, по който стоим изправени, начина, по който стоим седнали. И това е така, защото центъра на тежестта ни е бил на друго място, особено към края на бременността. Ако още в началото не адресираш тези промени, рядко се коригират от само себе си. Трябва ти на първо място знание относно това как се е променило тялото ти и на второ място конкретни корективни упражнения, които адресират настъпилите промени. Сега нека набързо да разгледаме кои са тези най-чести промени, които настъпват в тялото по време на бременността, а след това ще ти предложа и конкретна тренировка, с която да адресираш тези промени, да покачиш пулса и да се почувстваш по-добре. Първата много характерна стойка е с изнесен таз напред. При нея бедрата и тазът са избутани пред въображаемата вертикална линия на тялото. Гърба се накланя назад, а главата увисва напред. Тази стойка е изключително типична по време на бременност и в следродилния период, когато центъра на тежестта се измести напред заради растящото коремче, а коремната стена се разтегне и отслабне, тялото инстинктивно избутва таза напред, за да компенсира тежестта и да запази баланс. На следващото място идват промените в таза. Представи си таза като купа с вода. Когато тазът е в неутрална позиция, купата стои идеално водоравно. Водата не се излива нито напред, нито назад. В тази позиция гръбнакът почива естествено върху таза, мускулите на корема и кръста са в баланс, а органите вътре си имат достатъчно място. Когато обаче тазът се наклони напред, все едно водата ще се излее от купата напред към пръстите на краката ти. Това е класическата Доналд Дък стойка. Дупето штръква силно назад и нагоре, а кръстът се извива в дълбока арка. Коремът изпада напред. Дори да нямаш излишни мазнини, често изглеждаш тръкнал напред. Това се случва, когато сгъвачите на тазобедрената става са супер стегнати и дърпат таза надолу, а коремът е слаб. Обратното имаме, когато тазът е наклонен назад. Тук водата се излива назад към петите. Това прилича на куче, което е подвило пашката си от страх. Естествената извивка на кръста тук изчезва почти напълно. Става плосък. Дупето изглежда плоско и прибрано навътре, а стойката изглежда прегърбена още от нивото на кръста. Следващата характерна промяна в стойката ни са заоблените напред рамене. Познати още като офис стойка, защото освен по време на бременност ги придобиваме и с дългото висене пред екрана на компютъра. Раменете се завъртат напред и се повдигат леко към ушите. Мускулите на гърдите стават къси и стегнати, докато тези на горната част на гърба са постоянно преразтегнати и слаби. Затова и често ни болят. За заоблянето допринася и дългото носене на бебето на ръце, кърменето и висенето на помпата, което за жалост понякога ни се налага да правим. Към всичко това добавяме и изнесената напред глава, още известна като стойката костенурка. Вместо ушите ти да са на една линия с раменете, главата е избутана силно напред, обикновено към екрана на телефона или компютъра. Това натоварва врата и създава болка и чувство за тежест. Много характерни са и промените в самия гръбначен стълб. Той има естествени чупки и това помага за разпределение на натоварването между всички прешли. По време на бременността чупката се премества по-нагоре по гърба. Вместо плавна извивка, гръбначният стълб изглежда като пречупен през една точка, обикновено на прехода между гръдния кош и поясната област. Тази нова точка на пречупване не е оптимална за разпределение на натоварването по гръбначния стълб, поради което често резултира в болки в кръст. Част от тези промени могат да се възстановят, но често остават като запаметен модел и стават източник на болка и напрежение, особено ако не бъдат адресирани. Затова днес си предлагам тренировка за цяло тяло, с която ще покачим пулса, ще поработим за по-добра стойка и по-силно тяло. По-долу в първия коментар ще откриеш детайлно описание на всяко едно движение от тази тренировка, за да си сигурна, че успяваш да изпълниш всяко едно движение максимално правилно и успяваш да извлечеш максимума от всяко едно движение. Дори в началото да ти е трудно да усетиш всички тези мускули, с времето, с повторение на тази тренировка, ще ставаш все по-добра и все по-добра. Никой не се ражда научен, но с практика всичко се постига. И така, нека да започваме тренировката. За нея ще ти трябват една малка топка, ластици и кърпа или възглавничка за под главата. И за последното упражнение, и за едно от последните упражнения, може би книга за под краката, но това не е задължително. Да започваме, пускам таймера.
Започваме с обща загрявка на ставите и после ще преминем към специфична. Въртим главата в двете посоки. Ръцете напред, лактите, китки. Тазобедрената става по 3 пъти назад, напред, назад, напред. Коленете скъваме, глезените и преминаваме към специфичната загрявка. Лягаме на постелката. Опри стъпалата на стената, така че колената и бедрата да са сгънати на 90 градуса. Ребрата са прибрани надолу, опашката е леко втъкната, гърба е опрян на постелката. Както краката са ти опрени на стената, представи си, че искаш да ги плъзнеш надолу по стената, но не ги движи и отлепи съвсем леко опашката от земята. Това трябва да активира мускулите на задното бедро. Фокусирай се върху тях, докато предното бедро и страничното не трябва да се включват. Задръж така. Вдишай дълбоко и издишай напълно. Вдишай дълбоко, издишай напълно. Вдишай дълбоко, издишай напълно. Усети как корема се прибира. Вдишай дълбоко с диафрагмата. Следващото упражнение – котешки гръб. Заставаме на 4 опори. Колената са под бедрата, китките под раменете и в неутрална позиция. Започваме заоблянето на гърба от таза, продължаваме нагоре по гръбначния стълб. Движим прешлен по прешлен. При заобляне на гърба отдалечаваме лопатките една от друга. При изпъване на гърба лопатките се приближават. Тялото стои стабилно. Не позволява и движение напред или назад на торса, над коленете. Лактите сочат назад, китките са под тях. Има движение и в гръбнака, и в лопатките. Легни на земята по корем, сложи ръка върху горната част на дупето. Стегни дупето от тази страна, върху която е ръката, като се стараеш да го стегнеш равномерно навсякъде, горе-долу по средата. Както си държиш ръката върху дупето, повдигни крака нагоре. Виж дали успяваш да задържиш дупето стегнато, докато повдигаш крака. Ако не, насочи мисълта си към препрограмиране на този процес и се постарай при отлепване на крака от земята, седалищните мускули да остават включени и да вършат работа по повдигане на крака заедно с тези на задното бедро.
Сложи топка между коленете и застани на ръце и крака в коленна опора. Колената са под бедрата, ръцете под раменете, лактите сочат назад. Усети как избутваш земята под ръцете си от подмишницата. Вдигни едната ръка и я сложи зад главата, като тялото трябва да остане стабилно само на опората на другата ръка. От тази позиция се извърти леко към тавана, само от горната част на гърба. Кръстът стои стабилен. Върни се в начална позиция и повтори за времето на интервала. Дръж тялото стабилно, коремните мускули ангажирани през цялото време. По време на това упражнение искам да усетиш хубаво разтягане между лопатките. Искам да усетиш как корема се прибира. Затова ти помага топката между краката. Стисни и усети как долната част на корема се прибира към гърба. Не позволявай издуване в долната част на коремчето. Дръж коремните мускули ангажирани през цялото време. За следващото упражнение се опри на стената с длани и се наклони леко напред. Ангажирай коремните мускули, така че да държиш таза и гърба стабилни и неутрални. Все едно правиш планк на стената. Гръдният кош е прибран над таза. Отпускаме се леко напред, така че лопатките да се приближат една към друг. Контролирано, с помощта на коремните мускули. Избутай до начална позиция с подмишницата, така че да усетиш как лопатките се придърпват напред и се отдалечават една от друга. Фокусирай се върху това да усетиш движението на лопатките. Така, това е първата част от тренировката. Сега правим малка почивка и продължаваме към основната част, като в следващата част малко ще... Само една секунда. В следващата част вече започваме същинските упражнения. Така. Развъртаме малко ръцете, торса, горната част. Така, сега имаме 2 кръга от 8 упражнения и едно упражнение, с което ще разпуснем накрая. Ще ни трябват еластика и топката. И така, започваме с първото упражнение. Хвани еластик в двата края и застани в позиция на едно коляно. Втъкни дупето леко напред и приплъзни стъпалото на предния крак леко към себе си, без да го помръдваш от постелката. Стигни дупето от страната на опорния крак. Наклони се леко напред. Тазът е неутрален, гърба е неутрален, ребрата са прибрани. Коремните мускули са ангажирани, за да поддържат стабилна позиция на тялото.
по време на движение. Изпъваме ръцете напред и разтягаме еластика настрани. Движението се извършва от мускулите между лопатките, без напрежение във врата, кръста и раменете. Не позволявай на ребрата да се разперват по време на движение. Почивка 10 секунди. Следващото упражнение застъпваме еластика. Застани изправена, като изнесеш единия крак леко напред. С този крак застъпи еластика. Гърба е неутрален, тазът също. Наклони торса напред, без да позволяваш гръдния кош да се разпери напред или тазът да се наклони много напред или назад. Ангажирай коремните мускули, за да държат стабилен гръбначния стълб и таза. Издърпай еластика назад, като използваш лопатките да водят движението. Издърпай прекалено назад и не позволявай на лактите да ходят много зад тялото или раменете да се заоблят прекалено напред. Не бива да усещаш напрежение в кръста, врата или предната част на рамото. Трябва да усетиш как работи гърба и коремните мускули. За следващото упражнение лягаме по гръб на земята и слагаме няколко книги под стъпалата. Краката са на ширината на бедрата, пръстите сочат право напред. Гърба е в неутрална позиция, тазът също, ребрата са прибрани. При избутване нагоре сложи ръце върху дупето, за да усетиш дали работи през цялото време. Дръж коремните мускули ангажирани, за да държат гръбначния стълб и тазът стабилни и да не позволяваш люшкане наляво и надясно. Трябва да усетиш това упражнение в дупето и в задното бедро. Когато издишаш, усети как корема се стяга и прибира назад към гърба. Избутай въздуха отдолу нагоре. Активирането на коремните мускули засилва активацията и на седалищните мускули. Може да изпълняваш това упражнение и без краката си да са на повдигната основа. За следващото упражнение застани изправена. Гръбначният стълб и тазът са в неутрална позиция. Изнеси единия крак назад и се подпри леко на пръстите. Тежестта е върху предния крак. Ребрата са прибрани. Ангажирай коремните мускули и ги дръж така, че да държат торса стабилен. Може да сложиш палците си върху долните ребра, а пръстите върху тазовите кости. Това ще ти даде обратна връзка дали успяваш да държиш ребрата прибрани по време на упражнението. Когато се навеждаш напред, гръбначният стълб не бива да се заобля или изпъва назад. Движението е само тазобедрена става право назад. Трябва да усетиш разтягане в дупето при избутване. Колената не отиват напред, не се извъртай. Буташ право назад, все едно искаш да паркираш колата си. През цялото време на движението активните дълбоки коремни мускули държат гърбът и тазът неутрални. Правим същото движение и на другата страна. Помни, през цялото време гърбът и тазът стоят в неутрална позиция и ги държим стабилни. Няма люшкане напред-назад настрани. За да си по-стабилна, може да използваш едната ръка, за да се подпреш на стена, на стол или на друга висока опора. С това упражнение трябва да усещаш разтягане в дупето, не в кръста, не в гърба. Разтягане в дупето и малко в задното бедро.
За това упражнение може да се подпреш на стената, особено докато го заучиш добре. Изнеси единия крак назад и пренеси тежестта върху крака, който е от страната на опорът. Гръдният кош е прибран, тазът неутрален, коремните мускули ангажирани през цялото време на движението, за да държат торса стабилен и да няма накланяне на таза напред или назад, или пък заобляне на гърба. Наклони се напред, като сгънеш само тазобедрената става, както при предното упражнение. Завърти бавно таза навътре, така сякаш искаш да се завъртиш около бедрената кост на предния крак. После завърти таза в обратната посока навън. Фокусът трябва да е върху това таза да се върти около бедрената кост на предния крак. Движение в самия опорен крак няма. Не позволявай на опорния преден крак да се върти навън или навътре, или пък коляното да се върти навътре. Коляното на опорния крак сочи право напред и е разположено над пръстите на краката, които също сочат напред. Следва същото движение на другата страна. Движението е само от таза. При въртене навътре и навън трябва да усетиш разтягане и съответно стягане на мускулите, които извършват външна ротация на бедрената кост. Не забравяй, предния крак е само опорен. Въртим се около бедрената кост на опорния крак. Движение в предния крак няма. Тялото стои стабилно през цялото време. Горната част на торса е неподвижна. Дълбоките коремни мускули ангажирани. Държат гръдния кош прибран, таза неутрален. За следващото упражнение искаме да установим контрол над коремните мускули и да усетим как работят. Легни на земята и сложи кърпа под главата, за да ти помогне да държиш ребрата прибрани надолу по време на изпълнение. Сгъни леко коленете. Вдишай и издишай и ангажирай коремните мускули. Стегнат корем не означава глътнат корем. Това означава сравнително равномерна активация на всички мускули на ядрото на тялото, при която тазът и гръбначният стълб са стабилни и не позволяваш движение на едното спрямо другото. От стартовата позиция с сгънати колене, бавно и контролирано плъзни едната пета право напред. Плъзгай петата само до толкова, доколкото успяваш да запазиш контрол над коремните мускули, да не се издуват напред, да остават стегнати и прибрани. Тазът е стабилен, да не се люшка наляво надясно. Колкото по-бавно издишваш, толкова по-голяма активация на коремните мускули ще усетиш. Това беше първата част от тренировката. Сега ще направим още един кръг, но първо ще имаме 45 секунди почивка, в които ще се раздвижим малко, ще си поемем дъх и ще повторим. Това време може да използваш за активна почивка. Развъртиш в ръцете, краката. И започваме отново. По време на това движение коремните мускули са активни през цялото време, за да държат гръдния кош прибран и тазът стабилен. Не позволявай разперване на ребрата нагоре. По този начин компрометираш работата на коремните мускули. Дръпни ластика и усети как лопатките се приближават една към друга. Не забравяй да държиш мускулите на дупето на задния опорен крак стегнати,
С предния крак да придърпваш с стъпалото назад. По този начин тазът е стабилен и коремните мускули успяват да работят най-оптимално. И тук мускулите на ядрото на тялото са ангажирани през цялото време. Това означава, че корема е прибран, стегнат. Дърпа еластика назад с лопатките. Остави лопатките да водят движението. Усети как мускулите на гърба работят. Не издърпвай лактите много назад зад тялото. Не позволявай на раменете да се заоблят напред. Когато се навеждаш, запомни, гръбначният стълб не бива да се заобля или пък изпъва назад. За това упражнение краката са на ширината на бедрата. Пръстите на краката сочат право напред. Не забравяй, искаш да усетиш това движение в дупето. И тук отново мускулите на ядрото на тялото, нашите коремни мускули са ангажирани. Добрата активация на тези мускули гарантира добра активация и на седалищните мускули. И тук можеш да сложиш малка топка между коленете, която да стиснеш при избутване нагоре. Това ще ти помогне да активираш още по-добре дълбоката коремна мускулатура. Не искам просто да стискаш дупето, искам да усетиш как избутваш нагоре с него. Ако трябва, сложи ръце от двете страни и усети дали успяваш да активираш и горната част, и средната, и долната част. Искам да насочиш мисълта си към това да успееш да активираш всички части на седалищните мускули. Целим равномерна активация във всички зони, не просто да стискаш двете половини на дупето. Искаме избутване, не искаме стискане. Преминаваме към наклон напред на един крак. Може да се подпреш на стената, за да си по-стабилна. Мускулите на ядрото на нашето тяло отново са ангажирани. Корема е прибран, тазът е неутрален, гърба също. Може да сложиш едната ръка на дупето. Усети как дупето се разтяга. Когато се навеждаш, запомни, гръбначният стълб не бива да се заобля или пък изпъва назад. Тазът е стабилен. Не го люшкай напред или назад в преден или заден наклон. Движението е само от тазобедрена става право-назад. Коленете не отиват напред. Не се извъртай. Буташ право-назад. Правим същото движение и на другата страна. Коремните мускули работят през цялото време. Това е изключително важно за стабилизиране на позицията на тялото и за добрата работа не само на коремните мускули, но и на всички останали. Когато дълбоката коремна мускулатура е активирана, това помага за активацията на всички останали мускули. Избутвай право-назад. Искам да усетиш хубаво как се разтяга дупето. Ако ти е трудно на опората на единия крак, подпри се. По този начин ще успееш да се съсредоточиш не върху това да пазиш баланс, а това да усетиш разтягането в дупето. Това целим с възможно най-добрата форма. Не забравяй по време на всяко едно упражнение. Искаме дълбоката коремна мускулатура да работи. Така сме по-стабилни. Така изпълняваме движенията по-добре. Всяко едно движение, всяко едно упражнение е упражнение за коремната мускулатура.
Преминаваме към ротацията на таза на един крак. Напомням, че за това упражнение е добре да се подпреш на стената или на стол, за да си по-стабилна. Изнасяме крака назад, пренасяме тежестта върху крака, който е от страната на опората. Гръдният кош отново е прибран, тазът е неутрален, коремните мускули са ангажирани през цялото време на движение. Торсът е стабилен, не го накланяме напред или назад. Гърбът е неутрален, не прав, не е изпънат. Движението е само в таза. Въртим се около тазобедрената става на предния крак. Въртим таза бавно навътре и бавно навън в обратната посока. Фокусът е движението на таза около бедрената кост на предния крак. Коляното на опорния крак сочи право напред, не позволявай опорния преден крак да се върти, нито навън, нито навътре. Нека таза да води движението. Преминаваме към ротация на таза на другия крак. Не забравяй, във всяко едно упражнение дълбоката коремна мускулатура искаме да работи. Така торсът е стабилен, така няма накланяне на таза напред или назад. Фокусът ни тук е върху въртенето на таза около бедрената кост. В предния крак няма движение, в коляното няма движение, в бедрото няма движение. Въртим се около предния крак. Не се притеснявай да ползваш опора. По-добре е да си по-стабилна и да правиш движението правилно. Така ще извлечеш максималните ползи от него. Не забравяй, всяко едно упражнение е упражнение и за коремната мускулатура, стига да си ангажирала. За да си сигурна, че си ангажирала равномерно коремната мускулатура, може да сложиш едната си ръка върху долната част на коремните мускули. Там обикновено мускулите ни са най-компрометирани след раждането. Когато сложиш ръка, помагаш на връзката между мозъка и мускула. Скелетните ни мускули подлежат на волеви контрол, но понякога е нужно време и целенасочена работа, за да изградим този контрол. И последно упражнение. Плъзгане на петичките. Тук искаме да усетим как наистина работи коремната мускулатура. Дишай, издишай и ангажирай коремните мускули. Дръж ръцете си в долната част на коремчето, да усетиш как корема е стегнат и прибран. Бавно плъзгай петите на една след друга право напред. Само до толкова, доколкото успяваш да запазиш контрол над коремната мускулатура. Не позволявай издуване на коремчето. Дръж таза стабилен. Не позволявай наклон наляво или надясно. И последно упражнение. Легни на земята с гънати колене и сложи двете възглавници на около 20 см над главата. Без да позволяваш на гръдния кош да се разпери нагоре, вдигни ръцете назад над главата и притисни с китките си възглавниците. Докато държиш тази позиция, вдишай дълбоко с диафрагмата през носа. Усети как гръдния кош се разгръща и отпред и отзад, или поне мислено се опитай да го направиш, дори да ти е трудно в началото да усетиш движение навсякъде. Ако не успяваш да задържиш тази позиция без да извиваш гръбнака, стъкни малко опашката и си представи, че искаш да предплъзнеш стъпалата към дупето, без да ги мърдаш от земята. Това естествено ангажира мускулите на задното бедро, които ще ти помогнат за задържането на таза и гръдния кош към постелката. Не бива да усещаш напрежение или стягане във врата и раменете, в сгъвачите на бедрата и стягане в гърба. Трябва да усетиш хубаво разтягане на гърба и корема при вдишване, прибиране на корема при издишване, без издуване, разтягане на гърба и ангажиране на мускулите, които дърпат лопатката напред.
Това беше тренировката. Надявам се да ти е харесала. Ако е така, удари един палец нагоре на видеото и се абонирай за канала ми, където всяка седмица ще обсъждаме интересни теми, свързани с тренировките и храненето по време на бременността и след раждането, а и не само. До следващия път!